Напоследък постоянно попадам на интересни новини, които обаче системно се премълчават от медиите, и това е вече може би четвъртото видео от тази мини поредица в канала. Ще изследват ли скоро тези странни обекти, потънали в Балтийския залив? И ще видим ли строежа на първия ски курорт изцяло в пустинята? Останете до края, за да разберете. Неизвестна цивилизация в Швейцария. Европейски археолози са направили изненадващо откритие на дъното на швейцарското езеро Бодензее. Те се натъкнали на около 170 каменни структури, подредени в почти права линия. Керните, както е научното им име, се намират на около 300 метра от брега и на около 5 метра дълбочина, но когато са строени, вероятно са били на суша. Макар че местните вече ги наричат швейцарския Стоунхендж, всъщност структурата е много по-мащабна и е част от 10-километров подводен мегакомплекс. Смята се, че съоръжението е създадено преди около 5500 години и няма обяснение кой го е направил, защото по тези ширини не е имало напреднали култури. Втората загадка е: защо изобщо им е нужна 10-километрова линия от каменни колони с височина до около 3 метра? През 2021 бе доказано, че са човешко дело, а не природно. И експедицията дори се натъкна на праисторически дървени къщи. По-смелите теории естествено включват, че те не са правени от хора, ами от чужда цивилизация и служат като ориентир. Праисторическите човеци просто ги открили и боготворели като символ на чуждите посетители. Фабрики за бебета. Помните ли как във филма Матрицата хората бяха отглеждани в капсули? Това е на път да стане реалност. Компанията Ectolife представи концепция за отглеждане на ембриони в изкуствени капсули, имитиращи перфектно условията в майчиното коремче. С една дума, синтетична отроба, която премахва трудностите и рисковете на бременността. В тях ще бъдат вградени говорители, през които родителите да говорят на бебетата си от разстояние, като например през апликация на смартфона, и така да изграждат емоционална връзка. Клиентите на Ectolife ще имат възможност да проектират генетично бебетата си, за да нямат вродени заболявания. Според учените така ще се реши проблемът с демографската криза и дори се изтъква нашата страна като пример. Развитието на ембриона ще се следи от изкуствен интелект, а родителите ще имат специална апликация на телефона си, през която 24/7 да могат да гледат детето си и да следят жизнените му показатели. В подобни фабрики ще се отглеждат до 30 000 бебета годишно. Технологията, скъпи приятели, е готова. Въпрос на време е първите фабрики да заработят. Ще строят изкуствена планина в Дубай. Вече ви разказах за посяването на облаци и проблемите на Дубай с сушата. Хора, там просто те нямат питейна вода. А това ще е страшно ценен ресурс за бъдещето. Как обаче шейховете ще се сборят с този нарастващ проблем? Ами ще си построят цяла една изкуствена планина, например. Както сигурно знаете, дъждове се получават, когато топла и влажна въздушна маса тръгне нагоре по склона на някоя планина, температурите паднат и се получава конденс, който пада под формата на дъжд. Някъде зад мегаполиса ще се издига изкуствена планина, която има за цел да превърне Дубай, който вече ще се пада в подножието й, в същински оазис. Проектът ще се прави съвместно с Американския национален център за атмосферни изследвания, който извърши проучването и реши, че планината трябва да е около 1500 метра висока. Те и без това си строят изкуствени острови в морето. Какво ще им коства да си направят една планина с височина 1,5 км? Вече има наченки на подобен проект и на вашите екрани виждате как би изглеждал. За сега цената на този подвиг не е ясна, но предположенията са за стотици милиарди долари. Ако вие обаче не сте дубайски шейх и цените парите си, използвайте промокодовете за отстъпка CLASH12 за OZON.BG и The Clashers за Ardes.
Въвеждайки ги всеки път, освен намалението, помагате много и на канала, за което ви благодаря. Сатанист ли е Илон Мъск? Илон Мъск се превръща в един от най-влиятелните хора на планетата, особено след закупуването му на Twitter. Сигурно сте чули, че за Хелоуин Мъск нае замъка Бран в Румъния, по-известен като замъка на Дракула. Там той покани големи клечки от световния бизнес, за да отбележат празника заедно в едно тайно парти. На друго Хелоуин събитие обаче, това на Хайди Клум, Мъск се появи в червен костюм, приличащ на броня, на гърдите на която има глава на дявола с обърнат надолу кръст в нея, който, както знаем, си е сатанински символ. Тези снимки разбуниха духовете и започнаха обсъждания дали новият собственик на Twitter не е в някакъв сатанински култ. Много хора са на мнение, че умът на Илон вече е завладян от тъмни сили, които му дават власт, но на каква цена? Я кажете в коментарите, вие кефите ли се на Мъск или по-скоро не? Какво мислите за него? Патент над човешкото тяло. Бил Гейтс до момента е дарил над $50 милиарда за благотворителност, което е наистина похвално. Но пък трябва да се запитаме дали тази цялата филантропия не е параван за някакви зли намерения и дори по-големи печалби. Сега навлизаме в една по-страховита антиутопия, която за съжаление е реалност. Оказва се, че Бил Гейтс е патентовал човешкото тяло като електропроводник още през 2004 година. Става въпрос за US патент 6754472, който може да откриете дори в Google. Много престижни издания, между другото, като The Guardian, например, са писали за това и нито Гейтс, нито Microsoft са оспорили тази информация. Точната формулировка на патента е метод и устройство за предаване на енергия и данни чрез човешкото тяло. Идеята е да се използват проводимите свойства на кожата ни и към нея да се включват най-различни електронни устройства. Предложението е да се постави виртуална клавиатура на ръката между лакътя и китката. Макар че от Microsoft печелят патента, от IBM още през 1996 са направили някои успешни опити с тази нова технология. Извънземен кораб лежи на дъното. През 2011 година се разпространиха снимки на доста странен обект, който лежи на дъното на Балтийско море между Финландия и Швеция. Сонарът описва изключително правилни форми, което говори, че е изкуствено направено от човек или някой друг. Обектът, станал известен като Балтийското НЛО, се намира на 90 метра дълбочина и в диаметър е около 60 метра. Интересното е, че се издига на 5-6 метра от морското дъно, което до някъде доказва изкуствения му характер. Откривателите от OceanX съобщават, че когато минали директно над него, започнали смущения и телекомуникациите им се сринали. Те пробвали да се отдалечат от него и всичко се оправило. Но когато се завърнали, проблемите отново започнали. Най-интересното от всичко обаче е, че до него има оставена 300-метрова следа. Сякаш се е разбило и се е плъзгало по морското дъно. Най-интересното е, че до момента не са правени експедиции и официални проучвания, а кадрите ни са ограничени само до заснемания с сонар. На 100 метра от обекта пък има и друга част, която вероятно се е отчупила при сблъсъка. Дали наистина се крие нещо там, оставям на вас да прецените. Ако искате постоянно да научавате подобни интересни неща, то абонирайте се за канала. И само да напомня, че новата ми книга 50 невероятни места в България е вече по книжарниците. Може да се вземете и онлайн с отстъпка през линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Лекарство против стареене. Знаехте ли, че според сериозни научни медии, до 5 години в аптеките може да видим първото официално лекарство против стареене? Едно от постиженията на съвременния свят е удължаването на средния живот при хората, който в развитите държави стига до 80 години.
Предположенията са, че след прием на подобни медикаменти, хората спокойно ще си доживяват до 100 години. Учените са на път да ни представят изцяло нов клас лекарства, сенелотиците, които селективно убиват застаряващи клетки и причинители на хронични заболявания с възрастта. Този тип лекарства вече са изпробвани успешно върху животни и сега се водят човешките експерименти. Не мислете, че след терапия ще изглеждате по-млади. Просто процесът на стареене ще бъде забавен, а и с него болешките, идващи с възрастта. Това е целта. Ски курорт в пустинята. След като започна да строи града Линия, известен като The Line, за над $1 трилион, от Саудитска Арабия обявиха нов грандиозен проект. Това е огромен ски курорт, високо насред пустинните им планини. Компанията NEOM, естествено с държавно участие, ще инвестира $500 милиарда в изцяло нов град, или по-скоро ски курорт с името Троена. Разположението му на над 2000 метра надморска височина ще позволи поддръжката на ски писти целогодишно. Градчето ще е разположено вертикално и ще е от ултралуксозната категория. Освен уникалните ски писти, арабите ще правят и изкуствено езеро, на дъното на което ще има и подводен хотел. Най-интересното е, че строежът е вече започнал и се очаква градчето да приеме първите си посетители през 2026. Общо взето, Саудитска Арабия следват грандоманския пример на Дубай и искат да се позиционират като отворена туристическа държава. Да видим обаче дали ще им се получи. Чудовищно земетресение на Марс. Не знам дали правилната дума тук е земетресение. По-скоро е нещо от типа на марсотресение. Но хайде да сме точни, сеизмично събитие. Сеизмично събитие от 5-та степен разтърси червената планета и е най-силното измервано до момента. Защо това е странно? Първо, смята се, че Марс е геоложки изцяло мъртва планета. Там няма тектонични плочи, които да се местят и да причиняват земетресения. Второ, няма магнитно поле, което се посочва като главна причина за загубата на атмосферата. Откъдето и да погледнем, би трябвало да е едно огромно мъртво парче скала. Защо обаче има земетръси? Един от отговорите е вулканична активност, която трябва да не е толкова дълбока, за да причини 5-та степен. Общо взето, или не ни казват нещо, или знаем прекалено малко за геоложкото състояние на съседната ни планета. Иначе сме тръгнали да я колонизираме. Китай разхлабва мерките. След масови протести в Китай заради драконовските мерки срещу COVID, в които хората дори си позволиха да поискат оставката на Си Цзинпин, ръководството на Комунистическата партия явно се поуплаши, защото разхлаби мерките и дори започна демонтирането на някои от изолационните лагери, като например този в Гуанчжоу. И да, както виждате на вашите екрани, такива изолационни лагери наистина съществуваха. Ние тук се оплаквахме от локдауните и постоянните ограничения, и то между другото с основание, но в сравнение с това, което е било в Китай, тук сме се живели в пълна свобода. Уж за да ги защитят от COVID, китайците често бяха изкарвани насила от домовете им и отвеждани в тези лагери. Децата им се дресираха от най-ранна възраст да се тестват и да носят защитни костюми. Сега обаче следват сериозни икономически проблеми, тъй като технологичните гиганти един по един започнаха да изваждат продукцията си от Китай. Последни, които обявиха подобни намерения, са Dell и HP. Започнаха да се надигат въпроси дали идва краят на производствената доминация на Китай. Какво се случва с Европа? Хора, както сами се убедихте, зима няма. И то не само в България, но и в цяла Европа. Сигурно сте попаднали на видеа от Алпите, които показват тоталната липса на сняг и страдащите ски ентусиасти. Обикновенно курортите трябва да изглеждат така, а не така. 8 държави счупиха температурните си рекорди тази година
и отбелязахме най-топлият януари месец до момента. Швейцарският курорт Гещад дори се опита да докара сняг за пистите си с хеликоптери от по-високите части на планината, но неуспешно, защото и той се топи. Десетки ски курорти в Австрия, Италия, Чехия и Швейцария остават напълно затворени. Това е проблем не само за скиорите, но и като цяло за водните ресурси на тези държави. Снеготопенето пълни язовирите, които са един от основните източници на питейна вода за голяма част от населението там. Това беше за днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, поощрете го с един палец нагоре или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Може да се абонирате супер бързо, лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, тук горе, и после не пропускайте да праснете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с интересни знания и факти, може веднага да цъкнете на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!